Депутатите в регионалната комисия приеха решението на Продължаваме промяната, БСП и Демократична България на пътно-строителните фирми да бъдат изплатени 50% от всички дейности за ремонт и поддръжка на пътища и 100% от парите по договорите за мантинели, знаци и маркировка. Решението е наистина една добра новина за всички български граждани, защото ако мине в този си вид, то Агенция Пътна инфраструктура веднага ще може да започне да сключва допълнителните споразумения, с които да удължи срока, както е по решението, и да увеличи обхвата си до първоначалния размер на договорите, което означава, че ремонтите ще започнат още през следващата седмица след празниците. Останалите 50% ще се разплатят след проверка от Комисията по регионална политика в парламента. Общо 9 корекции бяха направени в решението по време на дебатите, което предизвика и напрежение. Най-голямата редакционна поправка е замяната на Комисията за противодействие на корупцията с регионалната комисия. Очудвам се защо отпаднала, тъй като вече имаме сигнали по тези договори и още преди 2 седмици сме изискали документацията от МРРБ. Тези редакционни поправки да се правят в движение не беше особено коректно. Това ли е практиката на управляващата коалиция в последния момент да ни сюрпризира с подобни проекти на решения, които се четат и то по начин, по който ние не можем да ги сравним с другите два проекта за решения? Ако трябва да разрешаваме плащанията, които те първо ще се възлагат, то тогава ние нямаме нужда от министър. Извинявайте, господин Караджов. Трябва да минем по същество към гласуване, защото се връщаме отново в дебата, който го започнахме преди 2 часа. В крайна сметка депутатите гласуваха решението. От ДПС се въздържаха, а ГЕРБ и Възраждане гласуваха против. Ако, не дай Боже, сега започне нова процедура за шеф на БНБ, не дай Боже и ние да изпаднем отново от класацията, но това го казвам в кръга на шегата. Радвам се, че нещата завършват добре и абсолютно с оптимизъм гледам на заседанието в четвъртък. Въпреки приетото решение, пътностроителните компании обявиха, че излизат на протест утре.